чакай, ще стигнем до там. Да, е са, Левски ЦСКА. Ибе, Алес. Да, ми Дойчен Мойчен, ко стане? Дойчен Мойчен. Даже беше едно видео, много шашево видях, милички, един изключително нагъл парчак от Испания в цялата тълпа на фенове на Немция. Седи и такъв се кефи. Бошки, това хуе във Видин. Бошки! Те като показаха близки кадри на хора от публиката в английската агитка, не ви казвам какво се случваше. Да. Да, да, да. Точно така. Лакти, лакти, шуми, руби. Не, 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 бира и... Ние днес ще говорим освен за нашите си шишка. Ние ще говорим и за футбола. Настоящия от настоящото европейско първенство. Така че съм подбрал невероятно шашеви никтоци. Ще подгрем за мачовете. Да. Да, да. Че само по един. Ще люпим семки, ще люпим какво ли не. Имаш ли доспа, нямаш ли? Някои ще плачат, други се радват. Ние, първото е, кой футбол, фенове, деца вика, фенове, само трябва да им засвириш нещо и те почват веднага. И затова започвам леко с едно такова засвирване, саксофонско тип Кенни Джи. Примерно, е така. Просто за кефче. Дайте видим едно видео. Един саксофонист, който надъхва феновете. Той става много известен сега. Покрай социалните мрежи го канят на много участие. Точно така? Да. Много хубаво, браво! Малко е объркал, нали? Нищо не е объркал. Ама е фънши! Ето, вижте какво може да направи Никтока. Ти какво каза, Жоре? Че той е пиче супер известен вече заради... Заради социалните мрежи. Има много ангажименти. Страхотно настроение създава. А що да е объркал жанровете? Защото това е на Рио де Жанейро беше малко. Няма значение, бе. Той е музикал. Точно ти убералес. I like it. Very much. Ама бе, поп или поп, фолк, тот да сейм, бе. Продължаваме нататък с... О, нидерландските фенове. Нидерландските фенове, знаете, винаги съм казвал, че шашканията, приятно, добре изградената шашкания, се възпитава от детска възраст. И ето вижте как едни детски фенове гледат от големите нидерландски фенове и копират по най-добрия начин най-готините неща. Ето ги, нидерландските фенове, това го видяхте. Да, ляво надясно, да. Вайрал видео беше. Готино. И виж дребосъците кобра. Живо оранжево море. Шат! Оранжево морето, оранжево небето. Оранжевите майки с оранжеви деца. Харесвам. А няма ли да ги видим и децата? Сега ще видим и децата. Чакай, че тези се раздават много. Те са ниски и не ги паща камерата. Беше хубаво. Много хубаво. Оранжево звъни, оранжеви китари. Оранжево звънят, ето ги децата. Импровизира дръгосъците, сложили са жилетките и почва. Милите. За дърчета. Това даже е по-хубаво. Е, това е много хубаво. Това е по-сотвара. Това е, обичам го. Много хубаво. Това е за сърчице. Милите. Браво, мои сладурки. Супер готини. Съжари, аз забелязвам един вайрал тренд, който е в интернета и из потока на никтока постоянно щъка, който, нали знаете, има такива пенизи, правят си номера за палянковците в почивките, когато си покръкват мирала на вода. Да, ми пранчета и тренда е следния. Този, защото винаги има издънка, който спи. Ма спи, няма значение какво се случва, той спи. Това съм аз. Не издържа на многото минерална вода, която пият. И заспива човека и тренда е следния. Като заспи, трябва да сложиш една халба на главата и почва. Всеки минава да капне малко. Идеята е да еднорееш до края, докато не се раздее халбата или докато той не се събуди. Веднага ви показвам да видите, той е шашев тренд. Боже, ей, къде? Квадратни глави имат тия хора. Еми, имат. Ей го нашия. Сега ще видите, виж колко се редат. Колко са много. И чак. Има халбичката, почти е пълна. Човека не е мърда. Виж колко не е опасно. Виж колко, да. Ай, чуй, какво се случва около тях? Добре се е приспал. И си... Дай! И всичко е фенско, надъхват. Това, което е от лявата му страна, очевидно е консумираното. Изпитото. Да, това е приспивателното. Да. Малка част. Браво! Харесвам. Това е готино. На мен път това ми е малко ръбо се на човека. Аз харесвам. Да, харесвам. Мен ми харесвам. Не се е напивал. Хората ще се разлее ли? Тренират с години или ще прелее? Според мен ще прелее. Няма как да се разлее. Ами унижава човека, не е хубаво. Ами, мисля, че той сам се унизил достатъчно. Да. Той сам си се унизил. Той, защото много се е погрижил за достоинството си. Няма значение, не е хубаво. Той очевидно е фен на друг отбор, те затова го унижават. Не, не, на Англия си пак емблема. Оп! Но не е мърда! Никаква реакция. Не. Не мърда. Кайн мърден. Приян до смърт. Добре.
Така, продължаваме нататък. Знаете, има един... всички сме минали през това нещо. Някой като не вкара от твоя двор, каже, как може, аз бате мога по-добре с глава, особено като е, нали, по-артистични такива. Ние винаги можем по-добре. В този момент ние можем по-добре и даже английски фенове са си измислили една игра, пак е така, в почивките, седат по пощаите и разцъкват и показват как могат по-добре да вкарат с глава в кофа. Ето още един вайрал сокерски тренд. Виж ги стъжарите. Пам! С глава в кофа. И който вкара, какво получава? Любовта на феновете! Търсят си поводи хората да се напият. Абсолютно, Жоре. Това е безумно... Обаче, колко са задружни и истински. Обърни внимание, че най-креативните до тук всичките неща, които пускат с изключение на холандците, са англичани. Тоест, алкохола те прави, да, креативен. Това само... Спорта сближава. Да, ето да е. Спорта, виж, спорта е любов. Виж как го обичаха. Така е. И точно за тази любов продължаваме нататък. Поема от теб любовта и предаваме нататък в следващото видео, защото сега ще видите нещо, което много ми се иска да виждам и тук. Виждал съм го и тук. Вместо възрастните хора да хокат младите, как, какво викате сега тук? Какви сте шашкани? Как може? Да им се кефат, да им подават ръка, дет се вика. Даже да им подават кешовица, за да си купат знаме. Дядо, немец, а под него минават фенове на турски отбор. И той иска да си купи знамето. Според мен след този момент този деди е презарадил батериите за 2 години занапред от кеф. Може и дядото да е турчин, къде да знаеш? Абсолютно може. Те нали са в Германия, те турците го приемат за домакинско това първенство. Да. Абсолютно. Те играха много добре, много гадно отпаднаха. Много хубав отбор имат. Аз много съжалявам за турците. Турците хубав футбол показаха. Да, тази година бяха много, много добре. Те на клубно ниво добре. Да, естествено. За разлика от нашите. Не знам. Добре, бе, харесвам го сега. Харесваш го? Браво, харесвам го. Аз не я подрачвам. Това си футбол, цар футбол. Наистина, фенското възпитание наистина е много готино и много ценно. Знаете, че когато има, например, дори в България, не само футбол, ами когато има някакво бедствие някъде, не дай си Боже, веднага има един клуб, който е за офроудъджи и веднага отива. Те са първи там, преди пожарно, преди всичко. И това искам да кажа, че не е само шашкания това да си фен и разни такива. Не се обединяват само около шашканията и около добрите неща. Дори да са само двама, могат да направят добро. Е, сега ще видите за какво става дума. Естествено, по време на шашканиите, помагат! Шотландци! Шотландци! Браво! Помагат спокойно! Тия са супер! Чадърчето, лекичко, говорят се с дедито, всичко е фаншуй. Да. Видяхме деди как се радва на млади, видяхме млади как помагат на деди. Мисля, че този свят отива на добре. Виж, шотландците бяха от отбора с най-лошия футбол, с разлика и с най-пак яката гитка. И те се забавляваха без никакво значение, ако става на терена. И плюс това за шотландците, това, което вали, не е дъжд. Да, със сигурност. И тук си много прав. И тук си много прав. Един от най-големите ми страхове, ще я кажа, шубета, но той се тая. Едно от най-големите ми шубета е като отида някъде на такова много голямо масово мероприятие като матч, да си загубя телефона. Това вече. Не, че нали там може да хванеш обхват телефона. Загубиш ли телефона на такова нещо, няма намиране. Ма ти можеш и до туалетната да отидеш пак да си го загубиш. Там мога бръкна да си го изкарам. Какво е? Ти си прав. Мога ли? Мога. Можеш ти. И имам възможност. Зависи къде точно си го изпуснал. Има, в химичката ще бръкна, лапта е целият ми живот е това. И без това целият ми живот е туалетна, как няма да бръкна. О, добре, хопа, ропа, да. Започва пак гласа вътре в мен да избива. Та искам да кажа, че това видео, което видях, вече ме обнадеждава, че всичко е окей, фъншо е, мога да хода някъде да си затривам телефона без проблем, защото има благи хора. Ето давай ми туалетната, давай. Не е туалетната. Не е ли? Жалко. Намерен е телефона. И той казва, намерен е телефона, дай сега да видим. Виж какво е Face Recognition-а. Я да видим, ще разпознай ли телефона? Разпознава го. Разбери. Футболните фенове само търсят за какво да се изкефат. Той се радва, че и са му го подарили. А това е неговия. Виж с лицево разпознаване. Лицево разпознаване. Или пръст отпечатък или лицево. Патрашче. I like it. Патрашче. Аз сложих сърце. Аз патрашче. Феновете са си фенове, обаче има хора, които са на работа, не могат да гледат. Нещо вършат, нещо много отговорно. И не могат да гледат тези мачове, които са сега на живо, което им е много кофти. Обаче, дет се вика, истинския фен влака от пътя ще отбие, за да гледа. Буквално. Ето, това видео показва буквално тази сентенция. Отбили са влака, за да гледат матч. Ти представяш и естествено влака ги поздравя. А това в Истанбул? В Истанбул, точно така.
Сега разбирам защо БДЖ така закъсняват влаковете и... Моля се, да. Тези БДЖ, за кой матч на Българския национален отбор е отбил? Само искам да се питам. Не, той не е тръгвал. Няма повод и пак закъсняват. Той не е тръгвал. Да. Еми, готино. Феновете, наистина, каквото да им кажеш и те се кефат. Така, продължаваме татък. Хора, виждал съм, колеги, виждали сме хора да спят в театъра, нали? Не докато играя на сцената, ами отстрани съм ги виждал, което не е окей. Аз съм ги виждал и докато аз играя на сцената. Случвало се. Да, да, но не съм виждал... Спът си хората. Уния другите. Ох, Боже, пак имам някакъв сериозен диалог със себе си. Ник, извиняй, че за пореден път ще ти покажа. С кой си говориш, бе, брат? Пак, за пореден път ще ти кажа. Със себе си и не се разбирам. Ага. Разбираш ли? Имам добри специалисти в областта, мога да ти препоръчам. Какво правим? Добре, айде да видим какво ще ми се изсипе отгоре, е така като видя. Айде да видим. Едно дъждовно видео. Дъждовно. Няма значение какво става. Това дет прекъсна мача, да. Няма никакво значение какво става. Феновете са си фенове. И то е студен душ. Нали? Да. Някой като каже, че му тече покрива, ще кажем Германия, видяхте ли? Да. Така. Деца вика, германците им тече. Това е стадион на Брусия. Германците. Дортмунд пише отгоре, Германия. Да. Това на Герена не може да стане никога. Ми не може да стане да са само двама. Ще са повече според мен. Те прекъснаха мача за известно време тогава. Това беше голяма буря. Да. Обаче, значи това са единия тип фенове. Всяка възможност ще е превърнат шашкания. Има други, които нямат търпение, а според мен тези не бяха германци, а следващия фен, който ще видите, 100% герман, защото той няма търпение да започне мача сега веднага. Той е дошъл да гледа матч и помага да се отводни стадиона. Айде, бите шун да го видим този... Доброволец. Да. Ама не с цървоните, бе, батко, бъди малко по-креативен. Ема виж, той от стюардите и той... Не, ми той не. Пречи, бе. Фен е. Те бутат напред, той бута към тях. Как фен, бе, виж, че е с такова, с бачи, с жилетка, с стюард е. Ето го, той е от... Опа, опа, опа. Гледай, аз ти кажам, той им пречи, той е. Вече прояви малко креативност, хвана ледвата. Но иначе така с кръчетата, лотте... Така е. В името на спорта. Добре. И сега, след като вече се разсъдихме от тези душове от резве, мисля, че е време да позаспи малко. Това дед ви казах, нали, дойде морети на това видео. Фен, който е заспал на стадиона. Не по време на матч. Заспал и изоставен. Ето. Изоставен? Изоставен. Човек се събужда там, след като всичко е свършило. Всичко е свършило, разбирате ли? Как се случило, не знам. И малко му е студеничко, защото... Там няма ли стюарди, които да обикалят на тази? Не, не знам, ако някак си на стадиона ще остава. Сигурно се е маскирал на чувал, откъде да го знам? Виж го, той без това е една турба. Ако е бил и спил същото количество приспивателно като онзи, на който му сипваха бира в главата, със сигурност го пробвали. Ако отидем 11 приятели, отиваме 11 приятели за спим на стадиона Барселона и вечерта си разцъквам едно мъчле. Аз не знам. Може, ама не тогава. Съм сигурен, че това е сам. Ще трябва да вземе да сме 22-ма, за да му с кой да играем. Гуркичкия. А викаш да фейква? Ако фейква, че фейква, сам да го оставят така на стадиона. Освен да се е заслужил. И може да не са го видели. Е, това да не ти е стадиона, у Костин Бос. Ай, стига шоу футбол вече, да е. Направо да тук ми дойде. Да, кажете нещо, започваме, да, нещо. О, пак ти ще кажеш нещо, ще прекъснеш. Ще прекъсна, защото сте много досадни. Особено тази футболна тема, на мен ми е много скучна, не знам.